Какви са съвременните начини творбите на младите автори да присъстват в нашето ежедневие? Оказва се, че днес художниците са изключително изобретателни. Вижте репортажа на стажант-репортера Малина Андонова. Теодор Лозанов е графичен дизайнер и илюстратор. Намерил е модерен начин, чрез който да покаже творчеството си на повече хора. Вместо в обичайно заподозрените за това изкуство галерии, той показва картините си в интернет. Изкуството все повече се дигитализира. Всеки гледа в телефона си, всеки има таблет, всеки има компютър. Смятам, че е много по-лесно нещата, които правя аз, да ги пусна или в някоя социална мрежа, или да ги направя под формите на wallpaper. Може да се изтеглят, вместо да се състезавам с хора за места в галерии, да се бутам. Това за мен е най-лесният вариант, най-удобният вариант и е супер приятно. Оказа се, че дори пиенето на чай и кафе може да бъде изкуство. Разказа ни Йорданка Мавродиева, част от екипа на Table Gallery, организация, подкрепяща българското изкуство. Занимаваме се с популяризиране на изкуството, като използваме нестандартния метод на подложките за чаши, които се разпространяват в заведенията. Те са малки галерии, тъй като от едната им страна са картините на български художници. А от другата страна на подложките са имената на художниците и със сигурност по този начин много хора научават за тях. А дали изкуството не губи стойността си чрез опитите да бъде масово промотирано? Повечето художници са творяли цял живот и след като вече починат, стават известни, докато в момента ние имаме възможност на момента да ставаме известни, да се показваме повече, да правим изложби, да участваме в различни проекти с различни артисти. Имаме много повече възможности. Мога да кажа, че това противоречие на това, че изкуството трябва да е изкуство преди всичко, да остава във времето и това, което правя аз, което е с малко по-кратък срок на годност. Понеже хората са много визуално заредени в момента от всякъде, какви неща се появяват и доста бързо се изморяват или губят интерес. Някак си успявам да намеря баланс между тези противоречия, а освен всичко друго си мисля, че може би някаква част дори от дигиталното изкуство в момента ще остане занапред във времето. Няма начин да изчезне завинаги. И все пак остава вечния въпрос. Успяват ли младите хора да живеят от правенето на изкуство? Рисувам откакто се помня. Това е всичко, което мога, всичко, което знае как да правя и се опитвам да се издържам от това. Не е особено лесно, но с малко повече търпение, постоянство, някак си успявам.